тема с нещо още по-любопитно, интересно, нещо много интригуващо, нещо, което се очакваше да се случи от някои хора, от други дойде супер неочаквано и даже сензационно. Преди два дни буквално стана ясно, че председателят на областния съвет на БВС Пазарджик, Добри Пев, няма да продължи да работи на този пост след нова година. Дали сам е подал оставка, дали е бил принуден от обстоятелствата или от шефовете си в футболния съюз. За сега има две мнения по този въпрос. Самият Добри Пев твърди, че е решил да се оттегли по негова лична молба и е постигнал договорка със своите шефове. Днес Добри Пев за първи път застана пред камерата на Телекабел от съществуването на нашата телевизия. До сега сме го снимали по разни състезания. Има и едно-две интервюта, така полуинтервюта, ако мога да кажа. Снимките са били инкогнито, без това да знае. Винаги е отричал да застане пред камерата, но може би тази промяна в статуквото го е накарал да преосмисли своята позиция, да промени начина си на поведение и още начина си на мислене. Сега едно много интересно интервю, което днес колежката Величка Ачева направи с, да го наречем, все още действащия, но почти бивш председател на областният съвет на БФС. Господин Пе, вие сте начало на регионалния футбол вече 20 години. Какво ви провокира да си подадете оставката? Много сложен въпрос ми задавате. Породи се едно голямо недоволство от футболните клубове спрямо мене. Поискаха ми оставката. Дълго мислих, но бойкотирането на последния кръг от есенния дел ме кара да мисля, че аз трябва да се махна, защото има опасност да се бойкотира и първия кръг от пролетния дял и така да се затрие футбола в Пазарджик. Представям си въпроса и от другата страна, дали мога да се запъна като магаре на мост и да не си подам оставка. Тогава, ако евентуално се бойкотира и се стигне до пълен срив на футбола в Пазарджик и областта, мен също ще ме гризе съвестта много дълго време и може и да е фатално това. А защо се стигна до този конфликт между вас и футболните клубове от областна футболна група? Конфликта не сме дали повод за такъв конфликт. Работим по документи, но хората, които бият съдиите, трябва да бъдат наказани. Те не приемат наказанията. Поражда се тук един спор дали съдиите са допуснали грешка. Мисля, че нашите съдии са по-добрата част в футбол, отколкото самите състезатели. Тук е въпроса да ви кажа, че не може без тренировки. Не може един спорт без учебно-тренировачен процес, а само от състезание на състезание. Това не е достатъчно, не са подготвени и търсят оправдание за своите слаби игри и скандали и инциденти в съдейството. Само това ли е провокацията от страна на футболистите? Имаше няколко наистина много сериозни инциденти през есенния полусезон. Много сериозни инциденти. Да ви кажа, че ми се е плакало, когато ми съобщи делегата след мача, имаше инцидент, удариха или биха или кой. Това е жестоко и аз мисля за тия бити млади хора и семействата вечерта, как ще го посрещнат семейството. И да ви кажа, че това е една от причините аз да се махам. Това ли е най-тежката ви година като футболен деятел? Безспорно най-тежката година е тази. По-рано имаше така също една много тежка година, но успяхме да се справим. Тогава навлезнаха групировки в футбола, но успяхме да устискаме. Но тая година, от самото начало, нещата тръгнаха зле. Групата беше от А група, областна беше от 16 отбора.
самото на вечеря остана от 14. Отказаха се Белово и Панагюрище. В една група, когато няма изпадащи отбори, а отказалите се по наредба се считат за изпадащи отбори, напрежението така остава само за борбата за първото място и надолу вече всеки си прави каквото си иска. Има и уредени мачове, и други форми, има и корупция. И оттам тръгнаха нещата на зле. След това дойдоха побоищата в Момина Клисура, наказахме, в Брацило също наказахме, не се приемат. Сигурно в ваша телевизия ги отразяват тези сбирки, които са нелегитимни, разбира се, в хотелите, в ресторантите. На тях ходят бити хора, бити футболисти и представят нещата пред групата, която идва от София, по съвсем така извратен начин. На мен ми казаха как треньора на Драгор казал, че съм извършил двойно картотекиране. Един играч картотекиран в Драгор и в същото време картотекиран в Бенковски, Пазарджик. Категорично ви заявявам, че такова нещо няма. Но групата от София, която не проверява случая, го взима за чиста монета. И ето как аз виждам и една несигурност. И ви казвам, че нещата не са добре. Добре, нещата, които казвате, звучат наистина страшно. Има ли смисъл тогава да съществува регионален футбол в този му вид сега? Има смисъл. Има смисъл. Аматьорският футбол е основата на професионалния футбол. Футболът има и съвсем и други задачи. Да ви кажа, че в развитите страни спорта и футбола е номер едно в държавните политики за борба с наркоманията, с другите престъпления на младежта. Така че футбола трябва да го има. В момента, доколкото знам, се извършва проверка на вашата дейност. Преди малко казахте, че обвиненията срещу вас не са справедливи. Комисията ще го докаже ли това? Вижте, аз нямам една буква написана от проверка, от жалба към мене, от сбирките, които стават. При мене няма абсолютно нищо. Абсолютно нещо няма при мен. Да се надяваме, че ще дойде документ. Аз с удоволствие ще го коментирам. Но такова нещо да ви кажа, и при Тодор Живков не го нямаше. Казвам ви съвсем откровенно. Събират се в мое отсъствие, клеветат ме, изкарват ме крадец. Подкупи съм бил взимал. Там някакъв ваш колега казал, че са ми давали орехи. И други глупости такива. Много е, неприятно е много. Цитирайте конкретно някое име на човек, който ви е нападнал с такива клевети. Ами, не следа телевизия. Да не сбъркам нещо. Но един наш съдия ми каза, че по телевизията е чул как са го обвинили, че ми е давал орехи. Му си представи. И той се обадил и е репликирал и отрекал това. Може да го проверите този случай, ако желая. След толкова 9 години отдаден на футбола, какво ще правите от тук нататък? Много ще ми е трудно. Наистина ще ми е трудно. Така, нямам достатъчна готовност да променя живота си. Ще поизчакам малко. Ще видя как ще се развият събитията около мен. Но имам
все още така, сили, имам необходимата квалификация, мога да съм полезен нека. А говори се, че вашия заместник ще бъде известен в средата на месец януари. Имате ли представа кой ще бъде той? Нямам никаква представа и това, което аз го преживях, ме кара да не споменавам нито едно име, защото този човек може да се озове също така в този стрес, този колапс. По някой път е много тежко. Който и да, аз и вчера го казах на друга телевизия, пожелавам му преди всичко здраве, стабилност, така физическа стабилност и да, но Господ така, да му помогне да работи в тази много тежка обстановка.